Задушени пилешки дробчета. Необходими продукти. 1 кг пилешки дробчета. Половин чайна чаша краве масло. 2-3 чушки пиперки. 2-3 броя домати. 2 глави лук. 2 чайни лъжици брашно. Половин чайна чаша прясно мляко. 1 чайна лъжица червен пипер, черен пипер, половин връзка магданоз. Начин на приготвяне. Накиснете дробчетата в млякото, след което ги отцедете. Задушете в част от мазнината нарязания на филийки лук до омекване. Прибавете нарязаните дробчета, овалени в брашното и разбъркайте добре. Чушките нарежете на тънки ленти, а доматите настържете на ренде. Задушете в останалата мазнина доматите и червения пипер. Прибавете ги към дробчетата и залейте с малко гореща вода. Овкусете с сол и черен пипер на вкус и задушавайте на тих огън, докато ястието остане на мазнина. Поръсете с наситнен магданоз и сервирайте. Да ви е вкусно!